Коя е най-безопасната кола в целия свят? Правилният отговор е Volvo, а днес ще ви представим един представител на марката, а именно Volvo V90. Автомобил е 2018 година, дизел двигател 235 коня. Изключително луксозен автомобил с най-високо ниво на оборудване Inscription. Разполага с отопление и вентилация на седалките, 4-зонов климатроник, LED фарове и още много. Интериора, както можете да забележите, е изключително уникален. Бежов кожен салон, махагон. За повече информация може да посетите Respect Auto или да проверите Volvo-то в мобайл.